Добра тренировка. Мерси. Поздрави от господаря на ефира. Сещаш ли се защо съм тук с този Не, трябва да ми кажеш. Не си ли сещаш нещо Не. в последните дни, въобще последната година, може би години? Добре, ето първия повод за това, че окончателно ти прекратиха договора от Спортинг. Не, то не е Защо така се случи? Заповядай. Ама чакай бе, ти си го дръж. Аз ви подарявам. Не, ама как ще го подаряш? За тебе си. Прекратели ми договора? Така официалната Значи не си информация. запознат много. Сега окей, имам такива моменти. Но ако съм горе, ще дойдеш ли пак? А тогава ще дойде колегата с бялата лястовица. Ние имаме и друга награда за добри постижения. Добре, хайде. Защо се случи така? Да си поговорим малко. Няма какво да обяснявам. Ти мястото си в националния отбор загуби. Въобще тръгна стремглава Добре, надолу. окей, ще се върнем. 27 години съм. Ти на колко си? Аз ли? Да. На 25. Значи ще го загубиш най-скоро време. Кой ще загуби? Мястото ти е господин. Пожелаеш ли ми го? Да, пожелавам. Много благодаря ти, много сърдечно. Айде, тренем. Май да си, аз ще чакам да си довършим разговора. Ти нищо не си казал. Боби Ваклинов търпеливо изчака края на тренировката, за да обясни на Валери Боджинов защо му връчва златния скункс. Пожелаваме те да си намериш добър отбор. Мерси. Пак, може да станеш като Лукатони, на него така му се разгърна на 27 кариерата. Пожелаваме ти го искрено. Мерси. Обаче все пак да ти кажа, освен за този златен скункс, освен за прекратяването на договорите с Спортинг, въпреки че ти отричаш, а всички знаем, че е така. Ти ли знаеш или аз или моите юристи знаят? Добре, защо по всички медии така излезе тази информация? Ето, кажи ни сега в господаря на сфера каква е истина. Нямам право да говоря. Нямаш право да говориш. наистина. Добре, още ли си към Спортинг? Да. Защо тренираш тогава с Локосов? В момента сме в процес, в смисъл, ако трябва да се обърнеш към моите юристи. Това е смисъл към адвоката и моя менеджер. Аз не мога да коментирам. Нямам право да говоря за тези неща. Както виждаш, аз не коментирам нищо и не говоря нещо по този въпрос. В най-скоро време ще излезе истината и ще видиш, че Спортинг не са коректни да не се правите случая. Но повече от тук не мога да говоря да коментирам. Това е. Благодаря ти много. Аз също благодаря ти кажа, златния скункс. Дай Боже, аз това си говорих с момчета, може пък да е за добро, да е за късмет, знаеш ли? Той носи късмет, златния скункс носи късмет. Наистина ти пожелаваме да едно Бог да ти даде шанс отново да играеш в силен отбор, обаче този път да си така концентриран, да се отдадеш напълно на играта. Точно така. Благодаря ти, жив и здрав, благодаря за всичко, мерси и се надявам да ми наистина да е късмет. Следващия път, колегата. Следващия път бяла ластовица. Да. За особено големи заслуги. Обаче не мога да не засегне една друга тема, Валери. Златния скункс ти го даваме и за разделата с Николет. Такава голяма любов беше. Защо така се разсъкнаха нещата? Добре, благодаря ти. Кажи нещо не мога да говоря сега. повече неща. Но мисля, че каквото аз съм казал, няма какво да повече да коментирам. Това си лични неща, личен мой живот. И мисля, че вас или хората или медиите постоянно трябва да ги интересуват. Това си неща, които единствено мен засягат и това. Не мога повече да коментирам. Мислиш ли, че и жените така имат пръз в това, че не ти върви особено с футбола в последно време? Не мога да обвинявам никой за нищо. Сега да не се върнеш при Алисия, старата любов ражда не хваща, нали знаеш? Не, човек, това са две жени, които аз много уважавам, много ценя. Те все пак са и Алисия, и Николета са майка на децата ми. Уважавам, респект, нормално да имаме отношения, защото все пак аз имам две деца от тях, така че най-важното и аз, и те да се грижим за децата си. Нищо повече не мога да кажа. А нова изгора има ли сега, кажи? Няма никаква нова изгора. Ерген си, значи. Момичета, Валерия Ерген Провърц. А има и скункс. Ерген с скункс, кой е като тебе? Няма, никой концентрира се единствено върху работа си, върху нещата ви с Спортинг и това е. Благодаря ти. Мисля, че Желаем ти успех. Желаем ти успех. Бях коректен към тебе и ти към мене. Това е. С поредния носител на златния скункс Валери Божинов за господаря на ефира. Това съм аз, Боби Ваклинов.